Здравейте, българи! Да живее България! Като спа на улицата, ми пъхат нещо в устата, не знам какво е, дрога ли, отрова ли, след това повръщам невероятно много. Сега ми пречат и на видеоклипа да се виждам добре, така че нещата никак не са добре. Моля ви, помогнете ми, слагат ми нещо в устата, атакуват ме тези терористи от уличната инициатива. Помогнете ми, мили българи. Българин съм, да живее България, да живее град Русе. Смърт на всички терористи, да бъдат изкалани, избити и изгонени от България. Особено испанско говорящите. Помогнете ми, мили братя. Благодаря. Бог да благослови България. Бог Тангра да благослови България и Бог Буда. Буда също е добър, защото има там просветление. Всичко добро. Приятен ден.